Връщайки лентата назад, ще видим, че Кирил Петков не дойде да оправя България по подобие на други в миналото, а да маркетира бизнеса си с хранителни добавки. И най-вече себе си като успяла личност. Той е представен като успешен бизнесмен, предприемач, иноватор, преподавател в Софийския университет. Завършил е магистратура по бизнес администрация в Харвардския университет. Носител на голямата награда «Достоен българин». Не си спомням кога разбрах за пръв път за неговия продукт пробиотик, от някакво участие беше, но ми направи впечатление, както и на всички вероятно, споменаването на имена като Опра Уинфри и Новак Джокович като фенове на продукта. От тогава, след десетки публикации и медийни изяви, се наредиха няколко, все впечатляващи твърдения. Като някои от тях ми се сториха твърде малко вероятни. Ето списък с по-важните твърдения. Първоначално в процеса на търсене някои неща се оказаха факт. Петков е работил като консултант в голяма и популярна фирма за биосокове на име Juice Press с над 100 магазина основно в Нью-Йорк. Добавката пробиотик наистина се слага в част от тези сокове, като се продава и като отделен бустър. Декларираната огромна популярност на пробиотик като отделен бизнес продукт обаче е нещо съвсем различно. Взаимодействат си с учени от Харвард, като разработките за специфичния подвид ZLB44 на Lactobacillus bulgaricus са интересни, а продукта изглежда иновативен. Други твърдения са легитимни, но малко доукрасени. Примерно, има публикация в Wall Street Journal, но тя не е за пробиотик конкретно, както твърди Петков, а за пробиотичните бактерии и свързани научни изследвания. А вътре има няколко изречения за тях. Като е видно по снимките, че има елемент на платена публикация от Juice Press и пробиотик. Освен това не е ясно дали статията е непременно позитивна. Примерно този параграф е любопитен. Твърдението първи веган пробитик в САЩ пък леко се разминава с реалността. Както е видно от Уики страницата и първата прикрепена референция, ZLB44 става единственият известен щам от този подвид, който има вегански произход, не от кисело мляко, наличен като търговски пробиотик. Разработка на българо-японски екип учени от 2007. Кратък сърч разбира се демонстрира, че преди 2014 година, когато се появява пробиотик, на американския пазар е пълно с веган пробиотични добавки, но просто не са базирани на Lactobacillus bulgaricus. Което прави твърдението му фактологично невярно. Също според Петков има вече тестове върху хора, които едва ли не доказват успешно противодействие на Helicobacter pylori, язва. Но има и други, примерно това изследване от 2018, което не потвърждава заявеното. До тук нещата са горе-долу приемливи, много далеч от смисъла на понятието скъм. Като Петков не крие, че няма права над ZLB44 бактерията, нито се опитва да си приписва заслуги за работата на учените. Но в следващите бомбастични елементи на рекламната му кампания, нещата започват малко да прекрачват някои граници на коректност. Продукта на моя гост е най-продаваната хранителна добавка в Нью-Йорк и е сред потребителите на добавката е телевизионната звезда Опра Уинфри. Представям ви Кирил Петков. Здравей, добър вечер. Добър вечер, здравейте. Пробиотик е най-скъпата и продавана хранителна добавка в Нью-Йорк. Последователно бе член на изпълнителния съвет на България. Моля, посрещнете с аплодисменти Кирил Петков. Това би трябвало да изглежда като крайно нереалистично за всеки, който някога е ползвал хранителна добавка. За целта пробиотик трябва да е изместил тип добавки като мултивитамини, магнезий, коензим Q10 или омега-3, предлагани от лидери в индустрията и разпространявани от гиганти като Walmart, Target или GNC. Потърсих нещо като проучване на пазара по времето точно, когато се твърди във видеото 2015 година и попаднах на това. Пробиотик не фигурира сред проучените брандове. Или поне Juice Press. Забележете, че става въпрос за 115 водещи беранда и 51 търговци. Очаквано в докладите за следващата година ситуацията е същата. Но да кажем, че това се дължи на факта, че те са фокусирани само върху Нью-Йорк и за това ги няма в класацията. Това е Фейсбук страницата на пробиотик. Постовете са лайквани от 15-20 човека, почти всички българи. Готова съм да се обзаложа, че 99% от тези впечатляващи 4900 последователи са също българи. Изглежда останалите 1% от мултимилионен Нью-Йорк, близо 9 милиона население, които си лягат с кутийка пробиотик до леглото, не ползват Фейсбук. Разбирам ги. Нека видим други социални мрежи. Twitter 157 последователи. Instagram 177.
Не знам, на мен ми изглежда като никой да не е чувал за пробиотик зад океана. Голямата верига с аптечна верига в Щатите с над 100 милиарда продажби на година реши да почне да продава нашия продукт. И В онлайн магазина на CVS обаче пробиотик не е наличен сред около 400 пробиотични продукта, излизащи в търсачката. Може да са го преустановили, не знам. Потърсих връзка между CVS и пробиотик в Google, но също не намерих абсолютно нищо. Странно, че новината за договора с фармацевтичния гигант присъства само на BG версията на сайта. В американската версия има 4-5 новини, но няма за CVS. Добра идея е да се направи запитване до аптечната верига дали някога са разпространявали пробиотик в мрежата си. Според мен до тук немалко индикации за евентуален false advertising. Нека да продължим към следващо, може би най-любопитно, твърдение. Което дори предизвика реакции в някои малки български медии. Опра Уинфри отиде до магазин, който се продаваше нашия продукт и си купи едно шишенце. Толкова и хареса, което не можахме да повярваме, че го каза, че от 20-те любими продукта, нейни, в Щатите, като не говорим само за добавки, говорим за всички продукти, го включи в all-листа на любимите и 20 продукта. Историята накратко. Опра Уинфри влиза в техен магазин, купува си кутийка пробиотик. Толкова и харесва, че решава да си го сложи в нейн списък с 20 любими продукта. Даже за без пари. А в БГ версията на сайта на пробиотик ни информират, че го взима редовно за добро храносмилане. Когато за пръв път посетих сайта им преди месеци, за да проверя всъщност за линкове и допълнителна информация, имаше сложена корицата от списанието на Опра, в което трябва да е въпросният лист с любими. А кутийка на пробиотик заемаше централно място на корицата. Усъмних се в достоверността и проверих. Няма нищо за пробиотик на оригиналната корица. Разгледах конкретния брой на списанието на Опра и се оказа един месечен продуктов каталог от 100 страници, пълен с платено позициониране, където малка рекламка на пробиотик е забита някъде сред десетките продукти. А въпросният all-лист любими продукти на Опра за миналата година, както той твърди, е всъщност редовна рубрика и не е лист на Опра, а на редакционния екип на списанието. И ситуацията се оказа малко не били компютри, а компути. Ето тук може да се види, че всеки може да си купи рекламка в това списание, като цената в такъв малък спот по груба оценка е 5-10 хиляди долара. Подвеждащият маркетинг с фалшивата корица предизвика реакции в няколко БГ медии. Впоследствие беше свалена от сайтовете, като остана само другия колаж, който поне ясно демонстрира, че добавката не присъства на корицата на списанието. Интересно е също, че версиите за гостуването на Опра в магазина им малко се разминават в различните медийни изяви. Примерно хронологията тук е следната. От европейските държави, а сред клиентите му са Опра Уинфри и Новак Джокович. Първият ни голям пробив беше, когато Wall Street Journal написа статия за нас. Другата ни така голяма победа беше, когато Опра реши, че сме един от 20-те най-любими продукта. Като имаме предвид, че в Щатите има толкова хиляди милиони продукти, да избере точно нашия, без нищо ние да плащаме, да сме наели някаква пиар компания, не. Просто и хареса историята, която прочета в Wall Street Journal. Имахме винаги малко доза късмет. Опра Уинфри си купи нашия продукт сама, без да ние да й го представяме. В Ню Йорк си го купи в един от нашите магазини, в които сме. Толкова го хареса, че си го сложи в топ 20-те продукта нейни любими, не само на хапчета или добавки, ами в всичките й продукти. Тя го хареса, тя хареса, харвардските изследвания хареса, че на базата на биоморковен сок, реално, където се култивират бактериите. После имахме така, вече стана леко като лавина от медийно внимание в Щатите. Wall Street Journal написа една голяма статия за нас, която ни даде пък допълнително доверие на крайните клиенти, защото Wall Street Journal не пише статии. Според мен подобна съществена несъстоятелност в две отделни истории за едни и същи събития, впрочем ключови събития за пробива им на американския пазар, будят известно подозрение, че си поизмисля.
Да не говорим, че твърдението лавина медийно внимание също драстично не кореспондира с реалността, тъй като освен вестника други публикации в сериозни медии почти не могат да се намерят. А може би просто се обърка, възможно е. Ето истинският списък с любими неща на Опра за 2015. Не са 20, а 87. И са публикувани в съвсем различен брой на списанието, този от декември. В медийните си изяви Кирил Петков също споменава как Джокович ползва неговите пробиотици по турнири. Представеното доказателство за това е снимка, на която тенисиста държи някаква бутилка. Ето и Фейсбук публикацията за събитието. Пише, че Джокович е избрал бутилка от 30 капсули на техния вегански пробиотик, за да ги ползва по времето на US Open. Обаче на снимката Джокович не държи такава бутилка. А бутилка биосок на Juice Press. Явно на някой от коментиращите му е направило впечатление на релевантността на поста към снимката и е поискал повече информация. Както стана ясно, Juice Press са отделен бизнес и бранд, които слагат в някои от соковете си пробиотик като съставка. Отново, някакво зрънце истина, но доукрасено с цел грандиозен рекламен ефект. До тук имаме примери за некоректен или подвеждащ маркетинг. Достатъчно ли е това обаче, за да се залепи етикет с към? Все пак продуктът може да е наистина добър. Впечатляващият маркетинг, съчетан с медийното промотиране на фигурата на Петков, доведе до това добавките на пробиотик да се разпространяват и продават масово в магазини, през сайтове, търговски вериги като Lidl и Метро. Дори на места, където други добавки няма, което е забележителна привилегия. За пръв път ми попаднаха пред очите в Lidl. Някакво шишенце с голям надпис пробиотик. Подсмихнах се на цената от 19,99 лева и подминах. Друг ден забелязах, че ги има и на касите. Само 2 добавки пробиотик имуноактиватор, същото шишенце и цинк. Прибрах се и реших да разгледам на сайта им този прословут пробиотичен продукт на забавната цена от 19,99 лева. Който самата Опра Уинфри ползва редовно. Още първото нещо, което прочетох, беше шок за мен. Полезната бактерия в продукта не е въпросната GLB44, дори не е Lactobacillus bulgaricus, а широко разпространената Ela plantarum, налична в стотици други добавки. Защо това се брандира като пробиотик, като няма нищо общо? Явно на Петков му е харесало да се закача за популярността на беранда Juice Press в САЩ и е решил да си закачи за популярността на марката пробиотик в БГ някакви други продукти. Какви ли са тези продукти? Това е probiotic.com. Продаваните добавки са 3, всички пробиотик с Lactobacillus bulgaricus, GLB44. А това е пробиотик БГ. Открийте приликите. Нека разгледаме съдържанието на пробиотик имуноактиватор. Основният продукт, който се пробутва, извинявам се, продава по щандове на магазини и сайтове. Направих си труда да потърся какво представляват подобни добавки на големите реномирани производители. Ето един пример. Този продукт на Суанса, продаван в Walmart, търговска верига в САЩ, съдържа точно същата бактерия Ela plantarum. Пак 30 таблетки в опаковка. Но всяка таблетка има 10 милиарда живи клетки, не 1,5. Това е близо 7 пъти повече от тези на пробиотик. На цена от $7,29, 13 лева. Нещо повече, при американски цени на труд, опаковка, логистика, строги сертификации по изисквания на FDA. Но от пробиотик навярно биха си поръчали насипно, на едро, нали? Това е Alibaba.com. Тук всеки може да си поръча 1 кг Ela plantarum на прах с потентност 10 милиарда CFU на грам за $69 с доставката. Това прави 10 000 милиард CFU за 120 лева. Или по приблизително 1 стотинка за милиард живи клетки. В една опаковка от имуноактиватора има внушителните 45 милиарда CFU. Което означава, че в продукта на Кирил Петков за 19,99 лева, който дори не е пробиотик, има стандартен тип бактерии на цена от 45 стотинки. Да видим втората съставка. 127 мг. Пребиотик, екстракт от цикория. Не е трудно да се досетиш, че и тази съставка се оказва супер ефтина и обикновена.
Тук може да се поръча 1 кг за $7, което означава, че в цялата опаковка на имуностимулатора има екстракт от цикория за 3-4 стотинки. И стигаме до последната трета съставка, която трябва да е много специална. Все пак там са разпределени останалите 19 лева и 45 стотинки. 22,5 мг имуноактивиращ комплекс, липополизахариди или липопептиди. Това вероятно е така наречения proprietary blend, патентована сме, стар и всеизвестен маркетингов трик в индустрията с хранителни добавки. Основните рискове се крият в това, че нито е ясно какъв е конкретния вид съставки, нито в какви грамажи съотношението им. Опитах се да намеря световни марки хранителни добавки, пробиотични или имуностимулиращи, които ползват такива съставки, липополизахариди или липопептиди. Почти нищо не открих. Явно е нещо иновативно. Но пък намерих някои статии като тази, в които се твърди, че LPS, липополизахариди и потенциално опасен за здравето. В описанието за продукта на сайта пише следното, базиран на наша научна разработка за армията от близкото минало. В медийна публикация пък се твърди, че е разработка на учения от БАН от 80-те години, Cutting Edge технология. Има си и клипче, което наподобява VS телешоп спот или реклама на добавки в треторазрядна кабеларка. Усещате ли вече парфюма на Опра Уинфри във въздуха? По-надолу даже го рекламират и като лек за ковид, защо пък не? Линкове и референции към научни изследвания естествено няма, те не ги обичат. Секретният комплекс изглежда като да е този от друга БГ добавка. Създателят на пробиотик имуноформулата май е същият човек. Но дозата е съществено различна, 10 микрограма срещу 22,5 мг пробиотик, и нещата стават още по-притеснителни и неясни. Но дори и да греша и да се окаже, че въпросният комплекс скрит зад proprietary blend наистина е супер скъп и иновативен, то в другите продукти няма такива комплекси, но пък същата свръхпочтена продуктова стратегия си остава. Смешни дози от стандартни съставки, препакетирани и рекламирани като нещо специално. Ето примерно цинк, едва 15 мг. В 30 таблетки на примамливата цена от 9,96 лева, след намалението, още растителна целулоза и екстракт от цикория, който както разбрахме е няколко стотинки. Само за сравнение. 50 мг от същия зинк глюконат в 250 таблетки струва 15 лева в американски сайт. Или 675 мг срещу 12 500 мг. Това прави 18,5 пъти по-голямо количество. Може да си купите за същите пари 15 лева. Тук подигравката е дори още по-голяма. А това дори не е насипен цинк от Алибаба, а е крайна цена и топ качество от една от най-известните американски марки. В описанието дори имат нахалството да твърдят, че това е една от най-добрите пазарни цени. Който вие произвеждате, вярно ли е, че взимате суровината на много ниска цена и слагате огромна надценка? Всъщност си взимаме много висока цена. Даже това е един от проблемите. Добре, каква ви е печалбата? Всъщност подсказки за бизнес менталитета на Петков има в две негови интервюта. В първото казва, че един от преподавателите му в Харвард е стартирал с няколко хиляди долара и е направил половин милиард, и как такива са хората, на които трябва да се подражава. Във второ участие разказва за създателя на соковете Джулс Прес, негов колега от Харвард, как продавал сокове на производствена цена от $2 за 12 в Манхатън и правил, цитирам, страхотен марджин. Явно с харвардския ноу-хау добре са се понаучили как се забогатява. С страхотни марджин и на продуктите. В случая на Петков дори космически. Но има две съществени разлики. Докато собственика на биосокове продава на богаташите в Манхатън на силно завишени цени, Петков тук продава на пенсионерите в Лидл на още по-завишени. И докато от Джулс Прес все пак получаваш полезен сок с органични и биопродукти, от Пробиотик БГ версията те даряват с шишенца с едно голямо нищо. Клинично нищожни малки дози от стандартни съставки, ефтино опаковани, рекламирани като нещо специфично и иновативно и брандирани с името на псевдоуспешен в чужбина продукт. Схемата според мен е следната. Прихваща се за световната репутация на Lactobacillus bulgaricus, за да се добере до публикации и изследвания в Харвард, за това му помага и магистратурата в бизнес училището. Прихваща се за репутацията на институцията Харвард, за да влезе в бизнеса с сокове в САЩ. След това се прихваща за репутацията на успешна фирма за биосокове в Нью-Йорк, за да се издейства няколко малки реклами в популярни медии. Пакетира всичко с полуистини, преувеличения, недоказани твърдения и подвеждащ маркетинг, за да се представи като свръхуспял зад океана бизнесмен пред българските медии.
Българските медии, традиционно импотентни, приемат всичко за чиста монета и раздуват още повече. И вуала. Големи търговски вериги, магазини, сайтовете приемат с отворени обятия. Където ти пък вече пускаш други продукти под шапката на успешния си бранд, за да, както се казва, монетизираш. Не е измама, всичко е легално. Но колко е почтено. Нека не забравяме, че това са хората, които в публична изява се самопровъзгласиха за олицетворение на почтеността. Това далеч не са единствените червени лампички на таблото. Примерно публикации в ПИК, в която пише, че пробиотик в Щатите няма нито един служител. Друга за спасителната акция на Боян Петров, където жена му обвинява Петков в лъжи и опит да си направи пиар без да има заслуги. Някакъв човек с видео в YouTube, който си е купил пробиотик и вътре нямало дори листовка. Други онлайн коментари за некачествена опаковка. Скъпаният им сайт за 5 лева, ефтините шишенца, етикети, целият им тукашен франчайз смърди на квартално мазе. А отскоро Българската агенция по безопасност на храните, БЕАПХ, е преминала неочаквано и налогично под директния контрол на Министерски съвет и Кирил Петков. В очевиден конфликт на интереси. Както се казва, на печелившите честито. Management, politicians, fooey. They can't tell corn from oats. Strike! Hurry, step right up, folks. Here's the answer to your problems. Dr. Utopia's sensational new discovery, ISM. ISM will cure any ailment of the body politic. It's terrific. It's tremendous. Once you swallow the contents of this bottle, you'll have the bountiful benefit of higher wages, shorter hours, and security. Enormous profits, no strikes. Remember, you're the big boss. Government control, no worry about votes. Name your own salary. Bigger crops, lower costs. Why, ISM even makes the weather perfect every day.